Здравейте всички! Днес е исторически ден за Европа. България и Румъния влизат в шенгенското пространство. В това видео ще обясня какво означава това за вас като пътници и европейски граждани. Какво означава влизането на България и Румъния в Шенген? Днес, 31 март, България и Румъния стават част от шенгенското пространство със свободно движение на хора и стоки. Това ще доведе до 29 държави, включен в зоната, а граничните проверки по вътрешните морски и въздушни граници ще бъдат премахнати. Историческото решение за присъединяване на двете страни беше взето през декември 2023 от Европейския съвет. Председателят на комисията, Урсула фон дер Лайен, поздрави днес новия успех на двете страни и на Европейския съюз. Това е исторически момент за шенгенското пространство, най-голямото пространство за свободно движение в света. Заедно изграждаме по-силна и по-единна Европа за всички наши граждани. Още от 2011 комисията счита, че България и Румъния отговарят на всички условия за присъединяване към шенгенското пространство. Това е една от най-ценните придобивки за гражданите на ЕС, започнала през 1985 като междуправителствен проект между Германия, Белгия, Франция, Люксембург и Нидерландия. По-късно се разширява, за да обхване почти всички държави членки на ЕС. В момента Кипър и Ирландия остават извън Шенген, а Исландия, Лихтенщайн, Норвегия и Швейцария, които не са членове на ЕС, са част от него. Присъединяването на Румъния и България към Шенген, което се случи в полунощ местно време, 23:00 ч. в България на 30 март, не включва пътните гранични пунктове на двете страни. Австрия наложи вето върху отварянето на сухопътните граници, страхувайки се от увеличаване на потока от кандидати за убежище. Най-силно засегнати от липсата на отворени сухопътни граници са превозвачите, които са принудени да чакат на дълги опашки. Синдикатите в бранша припомнят, че само 3% от българските стоки се транспортират по въздух и море, а останалите 97% пътуват по шосе. Въпреки това, както София, така и Букурещ предупредиха, че няма да има връщане назад. Това е необратим процес, както наскоро заяви румънският министър на вътрешните работи Каталин Предоил, като поиска той да бъде завършен до края на годината. Влизането на България и Румъния в Шенген е историческо събитие, което носи със себе си големи възможности и предизвикателства. В това видео се опитахме да ви дадем пълен преглед на ситуацията. Абонирайте се за канала, за да сте в течение на тази и други теми. Споделяте това видео с вашите приятели и семейство. Оставете коментар подолу, за да кажете мнението си за тази важна новина.